Какво? Как се минава? Еби майката. Зава. Сапун има още. No way. Безплатни закачалки. Ох. Дай ме! Ще си сгуба, човече! Добре работа. Това кръв ли е, бе? Това е някаква боя според мен. Тука не му е глава. Кръв си виж! Ай, брат, ти има нещо залата си. Не, лата го... Чупли лата от Спиди. No way. Брат, разглеждам, вънка има кола на същата фирма, брат. А тук е запалена едната стая наполовина. Някакви химически работи. Къде си, Красин? Чакай, брат, разглеждам. Тук. То е пълно тук с абсолютно всичко. Къде си? Тука. Брат. Заповядай. Виж, тук са пращали пратки на Спиди или не, това са вече пратени. Заповядай. Да, това са вече пратени работи. Браво. Нов комплект. Fucking... Кой е това? Къде ли има такива за Това са документи? документите, брат. Такива къде има, не знам, някакви офиси да знам. Не, оръжие. Търса тук, ако намеря. Това ти ли си? Не, базикам се. Рамка. Не, аз намерих и... графити. Всичко има, брат. Всичко е... Графитите са нови. Ние с какво трябва? Чакай как се изпърдява. Мога ли да извадя какво? Пак са горили някакви лайна тук. Ей ти още по-голяма рамка. Не, аз искам да извадя рисунката. Буквално патерица, брат. Буквално. И то работеща. Той отвън има на работа. Да. Тук е бъктено с документи обаче. Всичко има, брат. Това е много скоро изоставено. Не, защото има дискове от 2012, в смисъл, това е най-скорошния, който лапче се намери. Аз намерих някакви Аз намерих сертификати валидни до 2018. Документацията е, има документация на някакви деца. А тук са правили нещо и с Спиди, брат, защото вижте има стикери. Опа, тук има за... това мъкли, бе. Май. Брат, това е чупливо, да си знаеш. О, стикери ли? Да. Ама няма ги пипам, страхно. Ръкавици, брат, за това. Не, аз да прави снимки сега. Брат, май не е за дете, брат. Абе, не знам, опиш. Месец. Еби му майката, Това копеле. да от 2012, ама какво има се? Па някои са го третирали 4. О, господи, си патекста! Стига си трошил, бе. Ако има подземи, ще го отколна. Трябва си намерих си оръжие. Аз имаше една мивка с сапун вътре. Тук има пълно с документи обаче. Вижте, тук са пращали някакви неща от Спиди. Охо, не скромай. Сега ще ти кажа.
Министър за приручване на медицинска. Министър какво? 2020. 2020. Не, Значи, 4 години. 4 години най-много, ама отворено от по-рано. От скоро. Я чай да спесвате аз. Много неща има. Това протест към на този ли? Да. Брат, има някакъв сок. Това е сок от Queens на 4 години, ако някой реши да го отваря, лате. Не съм толкова извинен. Не, това тук е боя, това е боя. Боя. Плюс, че кръвта не е толкова червена. Тук бяхме. Между тук има подземие, влизаме. 100% влизаме. А искам само елата да видя нещо. Да, бе. Уоу. Това тук е като някакъв... No way, тук... Това бе някакъв затвор. Убеден съм, че някой е живял тук отзад. Или в момента живее. Дано не живееш, Дано не живее. шарите не много ме спукват. И мене. Ей тук, брат. Значи, ето е колата. Натам виж колко продължава още. Това е ужасно голямо. .bg. Точно, това е кола точно на тази фирма. Той е някаква частна клиника или как? Май. Предполагам. Аз, брат, ако са ми рязали как, не искам да съм тук посмъртно. Изглежда супер. Календар от 2010. Рибия спа. Абе, те са ги карали по шведската страна да качват, бе. Тук, брат, сигурно някаква пиляна да видя да ти виж. Брат, аз мислите какво са ти сложи нов как и да скачаш на шведска. Има колани тук. Абе, тук има такива. No way. Брат, види ми гуса тук някакви заставени митки. Ти си с ръкавици. Не, много ясно. Ти си умен. Тия са поставки за... Стелки. Стелки, да. Ама това са за някакви лапата. Да. За 2 годишни. Аз ако не бях с ръкавици, нямаше да пипам почти нищо. Аз нищо няма. Да. Защо го пипам това? Защото не знам. Не знам. Аз чуя Никола. Това да кажем, че не е толкова мръс. Ама не, ти няма да се влезеш от нищо реално. Гледай да не си пипаш лицето. Това е някаква празна стая тук, брат. Реално. Тук може да го изпразим. Да, те може да са го изчистили. Готина лампа. Но тук колата са си сипали. Еми да. Аз съм сигурен, че циганите са открали каквото могат. Уоу! Това е яко. Брат, искам да проверя флапи и дисковете и видя. Вижте това, брат. Тук между тук са оставили толкова такова да си обвиваш ръката. Много е така. Тук е малко дали? Много е. Само много не сме подготвени за терористична атака. Това е 2015 година. Колко е това? Това къде е? Каква миризма ме лъхна, брат. Не бе. Ти си много крипи. Тук затворници ли има, бе? Тук има супер. Ела виж, тук има супер много дискове. Има ли са тук, брат? Се забрал и някакво и някакво година. Какво ти е? Кажи ми, че е нормално. Ти си ненормален, човек. На моменти. Брат, аз тук не искам да пипам. Това сигурно е на някой щупения крак, брат. Снимка. Само да разбирам тази решетка 2016. Календар... Малко вероятно съм. 2016 си го изставили, смисъл така. Не знам. Тук има някакви химични лайна. Това е празно. Добре. Дай ми го това. Чакам. За какво ти е, бе? Книга на... Тук ще го кажете за какво ми е. Какво е това, бе? Само някакви адреси има в това. Това е телефонен указател. Ама 2012. Та, става повече. Ники, затварям те, брат. Това няма да го отвориш после. Тук има още някаква официала. Много е яко. Брат, това е много яка сграда. Приятна мишка, брат. Тук е някакъв гейминг стал. Виж колко документи, виж колко папки има там. Някой търси ли си мишка безжична, защото е срязана жицата. Дори не са се прибрали документите, бе. Виж, те щом са си оставили колата отвънка, със сигурност нищо не са взимали. Погледни, меки трейн, буквално. Протокол. Някой трябва ли му врата? Ти разбираш колко автентична е тази сграда, още не са махнати кабелите там отпред. Да, много неща са оставени. Кога сте били последно тук, не е така. Значи миналата седмица... Ой, мога да си чисто обувките тук.
Миналата седмица бях тук и отпред вратата беше здраво, всичко беше здраво за отваряне, ма не сме влизали. Но тя много скоро ще... А? Абе, защо всяка стая има Сигурно. обивка? Телефона, брат. Ало, кой се обажда? А този телефон като нищо да работи. Те са някакви много запазени. Да. Ево. Има такова за печати, обаче. Лач се! Fucking. Има за печати такова. Ама не искам да пипам много. Лач се, я. Бачка ли? Не, то тук трябва да има едно. А! Има нещо. Има... не, той изсъхнал много. Опа. Нищо, ако се Много, разболее много. от някаква мистериозна болест, Ще знаеш защо. Да, поне ще знам откъде. Да. Флага и Биби са били тук, кажи ми, че... Кой? Тук са ги изправили. Явно. Вау. Тук има някакво бутки. Модел 15-16. Опа. Няма това Джорданс. Джорданс. Ама на гетбал. Джордан и вика, лата. Опа, я... Това ще кажи толкова. Абе, това е много много книга, бе. Тук са си стари всички документи, а това са си прибрали. Ма това как си има, може да бъде ако са живи... Повечето изоставяния така ги изоставят и остават абсолютно всичко вътре. Да. Ма не мога да разбера защо. Защото... Защото... Ние го разглеждаме после. Да. Слава Богу. Не, бе, не, възстри телефона. Сами го, бе. Това телефон са шайба. Да. Податика е по-крипи. Тук става тъмно. 2019. Помислих, че с някаква лампа светна, брат. Тези. Я да. Стой. Това е много крипи, това е за снимка. Абе, искаш и по тези... Я тихо. Има съвсем. Бат, моля, после ми ги Има притити. съвсем fucking... Абе, как после ми ги притити с ним? Ще ви пратя, ще ви пратя. Моят телефон снима много зле. Има сансьор? Това е било пора... Абе, той е изостанал. Това заради COVID-а, бе, хора. Може да пише. Пичове. 2022. Не, точно, не. Това е работило до 2022. Да, отиваме после. Но вижте. Това е преди 2 години. Заради маските. Това заради COVID е изостанало. Фалирало. Ако част от бизнес се планира ли, да? Ами да. Не, няма. Друго обяснение няма. Това е много фреш. Чистата стая, бе. Чакай, докато ние слушаме няма графити. Това в момента изглежда по-добре от твоето даска, между другото. Това не говори добре за даскалците. Уоу. Това е много яко. Тук някакви кабинки. Тук има легло. Има какво? Има легло, друго. Да, стени. Това е крипи, бе. Да, бе. Някаква носия. Ето ви легло. What the fuck? Няма легна тук. Да, бе. Поне са им давали малко прави се отле. Да. Какво е това, бе? Брат, не знам, някакво кръгче. Има толкова много такива. Защото е предичен круг. Така. Тук са го били затворили, за да не минаваш, обаче някой си го отворил. И ще минеме после. За подземието, да, има стълби надолу. Ай, продължаваме. Това има да си го експлорваме доста. Ние сме може би на половината. Обект е постоянно. Изи е бил тук. Не, бе, това е галерия. Дали бе? Това е един... Има кошер, който му свети в каквото. Реалистически. Тази стая е доста тъмничка. Какво вадиш, бе? Кой ще искаш и нож? Брат, това са архивите на Войчо Тивата, 2013 тук. Че поставя. Брат, и аз мога. 2015. Моля те, дай ми.
Но да, тук си има... Обувки, бе. Пълно е с всякакви обувки тук. И то... Те си новите обувки, реално. Да. Те като не са ползвани, няма са нови, Да, да. Само са отворени. Не бе. Уоу. Знаеш колко са мои те кашони? Човека кашон. Брат, той не го е бе, като гледам. Имало е сот 161. Това. Да си седат кашона ли? Не, да пикаш си всеки нещо, което можеш Аз казвам, живеем 3 мога, бе. Те само системите са за... Уха. Тук е бил Ето тук си ги бихте, шон. Кое това, бе? Уха. Тук има някакви квистия. Това е спиди, бе. Това става колко на спиди. Кое? Ето. Дигни бречката. Дали верно? Някакви... Абе? Я. Представи си сега са някакви вълчери. Какви вълчери? Това от 2014. Вълчеривата е стекли преди това чисто нова книга. Вътре всичко тук е чисто. Да. Опа, тук са. Правата на човек. 2009. Да, брат, няма да Не ги разхвърляй така, брат. Какво ти пречат? Книги, Ето това е кашон. Ето това е кашон. Само кашонът тежи 2 кг поне. мен някакво много ме странно това, дърганото. Всичко е дъргано. Го мисля... Дойде тук да си взема. Лайна на някакво животно. Тук не мирише добре. Моите лайна са в кутийка от кафе. Благодаря ти. Как ли ще реагира някой като го експорне това? Тази стая е много готина. Тая стая е супер готина, брат. Гледай тази стая каква е готина, брат. Кой работи си най-правилно? Самия начин, по който е направена. Баси. Ба. Всякото. Тук има някакви парченца от нещо, брат. Да, така искам да се снимам ръчичка. В момента снимаш тия неща, нали? Всичко е на видео. Може после да ми пратиш, защото има така. Ами, не знам по какво, то ще е много голямо видеото. Някакви откази, да? Ами, да, аз ако го едитна, може да го кача някъде. Приятно сравнение, на който ще се брат. Тук има лайна вътре. Someone has been able to come... Брат, всяка една стая е толкова интересна. Всяка една шивана стая, брат. Емил майката, честно. How do you open this way? Цък. Много, много яко. Бах ти тъмната стая. Това е крипи as fuck стая. Fire дринка. Чакай, чакай, мойко мила. Чакай, ела. Това азбестос ли е, бе? Това азбестос ли е тука? Всичко това... Да, моля. това е такова, да. Това е много вредно за дишане, между другото. Никола, аз между другото намерих стата, в която се справили протеста, Лъжица.
Там са килими. Тук може да се прави процес, няма виж. Ей сега. Аз си разглеждам всяка една стая. Cool as fuck, бат. Ай го Дано, това е много приятел. Дано. Дано Тушано. Дано Тушано. Тука е диво. Подземието има много противогасно. Това е готино. Айде. Един него крадал и... Абе, айде да ги видим. Ама дай първо да разгледаме цялата сграда. После надолу, после и нагоре. На такива места не трябва Това е да много яко. Това си го сложим много яко. Много сини. Много погледни. Знам. Това сме си виждали. Красинка, като са такова. Брат, сме изгубиха. и ти си доста... На чекиите с протезите. Ей ти един крак, брат. Ти трябва. Така краси, ама аз поне не искам да лъскам с много протези. Тук минават мравки. А ние през този прозорец гледахме. О, fucking shit. Бате, не, това е химия. Тук е много бързо. Взривоопасно. Мале, тук има бензин или каквото и да е това. Това между другото по кода буквално е разнат бензин. Ето тук пише какво е. Това е раздато, примерно, днеска, брат. Краси, айде махаме се. Защото на мене почна да ми влияе, гадно. Беги, бързо. Айде, че това твой изглед полза на къде. Мале, това е най-радиоактивната става, в която съм бил. Не, вярно. Това е най-градска градска, която да чисти. Това беше най-радиоактивната става, брат. Приятна обувка. Бас яко. Тука сторич за нещо. Колата пак. Брат, намерих календар от 93-та година. 90, ето казат вратата вляво. Има голи жени, бат. Дай напред. Още напред. Вляво. О, чакай. Идвам. Седи, защото това е пълно с ебат. А между другото имаше някаква радиоактивна стая, не знам дали сте седяли много вътре. В смисъл, буквално мирише отвратително. Само тук има някакъв много странно. Изпълно е. Да, ето ви трон. Да. О, бе. Чувате ли ги другите? Това изглежда много. Това е ново. Скъсани са ножиците. Да. Няма турбачка. Това е генератор, може би. Ами има някакви, има бутони от партирачки. Никола, ако искаш да ти виж. Това е... А, ето масло. Там. Има хора. Там някъде между другото. Давай храна. Давай, така. Тук гледахме ли? Тук не гледах. Она охрана би трябвало да е за строежа, който сега е такова, обаче все пак. Да. Да, така. Не би трябвало. Това скибиди. Не знам, това е някакъв скибиди рис. Сигма... С тук високите тавани. Не знам.
Абе, тук е написано някакво не битва и две от 2004. Пак някакви туби, бате. Спокойно ще може да го такова. Тук гледахме ли? И аз имам батерия, да. Тук май гледахме. Викам надолу. Нямам търпение да си намеря аз един противогаз. Ще намерим може би някъде долу. Или в някои от такива, дето са като складове. Интересно ме е, надявам се, че това е на противогаз. Тук това е радиоактивно. Точно това да ми трябва да попадаме на противогаз. О, 2008 имам шанс и график и как може ли да. На войчати кенефите. Уоу! Къде сте, бе, хуйове? Момент. О! Пай, жени. Не, моля, как ти завиждам сега. Какво? Как ти завиждам, като ти го гледаш. Споко. Я текстът ти за мен. Хуй. Търсим. А между другото искаме тук да вляза. Аре тук да влезем. Защото се едно живя някой тук. То смърди отвратително, бе. И сега има някой вата, стихам. Няма никой. Вата. От това. Добре. Може би не е живял никой, обаче е бати мръсното. Има. Спаницовки. Това са... Ама това са медицински. Брат, кой знае какви... Наркотици има тук. Между другото... Калци и някакви работи. И те са чисто нови. Чай. Идвам. Виж тази страна. Това толкова са пускали от тук. Това е стата за... Ела да видиш, ела. Чай да разгледаме, брат. Тук ела да видиш какво е. Имаше такива за лампи. Тук има някаква стика тази стаичка. Баси. Това е разбито, бе. Да, аз не мога да влизам там. Много ясно, брат. Няма лаза в това. Това някакви кабели си минали оттам. Това е Ево сота, брат. Тази стая е била. няма почти никакво гръзно. Склад, централен склад. Тук мога да имаш маски. Смърди на питнявата. Я гледай тук. Колко пъти пръднахме. Те между другото тия са. Мисля ти просто да виж някаква за такова пластмасов плик. И си ти. Да. Не бе, това са игли, бе, това са игли. Да. Ако са разсипани тук, не искам да стъпвам много. Най-вероятно са. Аз намерих чисто нови такива калци, брат, 60 таблетки. Това чудо е зриво опасно, брат. Не, между другото, виж, мисля няма никакъв пръшен вътре. Чакай. Тук има разлято. Мале това, което дишаме. Това тук е щупано. Да. Мисля няма нищо вътре. Да, не би трябвало да има който и да е. Крипи сграда. С крал се измерваше налягане, или как? С кое? Пишеше По-А на онзи... Добре. Всички ли си намерихте бъди? Да. Чакай, брат, чакай, че такова място не съм виждал преди. Това филтър ли? Да. Искаш ли взема филтър? Да, мерси. Тук смърди на бензин и на какво ли още не, брат. Не, по-леко е. Да, между другото. По-скоро на между другото на дизел леко. Дизел, да. Има ли нещо на дизел? Ще се изцапа ли си? Не. Което е доста яко. Че не си се изцапал вътре. Някакво шарски. Добре да се притеснявам тия противогази да няма някакви... Бат, аз няма си го слагам. И аз не мисля го слагам, по-скоро като колекция. Ама трябва, аз ще го и да си... тук има още един, Не един. Погледнете.
Абе, тук е пълно спортив, аз ще взема два. Аз казах ли ви, че ще сте тук? Аз взема един за брат ми, бе. Аз ви казах, че ще сте тук. О, това са тия стаи, аз имам една така на село, между другото. Уау. Това за какво е? Линия. Бат яката линия. Ма няма да вземам, брат, аз съм кошар, иначе ако взема. От към някакви такива чанти, бе, я. Чанти. Бата е така. Един W. Много военно ми идва, между другото, тук. Аз си намерих още. Нали? Точно като военно. Положение ли е било, какво е станало? Бата е Аз си шивания. намерих какво да си държа. Шивания комунизъм, бата. Чанта ли? Да. Аз ще взема ли? Ще ти е по-удобно колко. Ама тия чанти са като много, бе. Още една така, спринцовка някаква си. Да, аз я изпуснах. Никъде. О, брат, се след бавно това вчера. Бавно това вчера. Ето така ще падна с тега. Да. Така държи 2 часа. Чисто нови. И аз не знам какво. И аз не знам какво, брат. Облегавки, какво? Може се тика Мария. Просто знам, че има от всичко. А тук има някакви чеки. What the fuck? Я дай да видя че. Ей ти една чекия. Опа. Да, чеки. Чеки. Точка. Като не знаеш какво е чекия. Ахо. Аз може би ще Салам алейкум. Я знаеш, ще взема още няколко. О, тук има и цени на това. Охо. Цена има на толкова, ей. А, не, това е номер. Medium large. Кеф. Вау. Вау. Тая стая е батяката. А тук може би има някакви неща, не знам също, що ги няма се. Що стената е жълта, амата. Това са картинки на деца, които са давали сигурно на възрастните лата. Това е крипи. Крипи, 2013. И като нов. Всичко е запазено в тази згода. Да, верно е това. Тя като е била затворена доскоро. Тя да е не бе тежко. Тежичко е това, да. Трябва да се чувствате слушай, да. Абсолютно да. О! Моля те, елате да видите как е било заключено това. Елате да видите как е било заключено и как някой го е разбил. Погледнете. Вратата е разбита, брат. Това е Това е забито. било дълбоко. Да. Много опасно. Много. Ако става. Не сменяме стаите, брат. Айде, почваме лора от това. Гледай, брат. О, тук пейнтбол, примерно. Тук бяхме, брат. Окей. Кой е турка? А тук е разлят цялото гориво. И смърди на анален тъшак. Асансьора. Здравейте. Може ли да го отворим? Не ми харесва, че стои. Това отгоре. Тук е било машинното отделение. Ето го, тук е минал. А защо? Аз не видях никъде за нагоре стълби. Житна я. 1 литър. Тук мирише на газ. Тук е пълно с газ, брат. В смисъл от бензин ли е? Какво е разлято? Литри. Мирише точно такова. Това тук му трябва най-скрабата и ще изгорим живи. И дори не се бавам. О, брат, елате тук. Това малко какво е? Това е или бензин, или дизел, или някакъв течен газ, брат. Каквото и да е, ако това някой го затвори за
Пичове, директно се махаме, защото тук ще се удушиме. Дори не се бам. Да, тук ще се удушим. Тук е било машинното отделение за асансьора и съответно... Бързо, това тук това е супер токсично. Това е ужасно токсично, бе. И не знам кой го е разлял това, ама сигурно наскоро. Тук вече има, да. То там нямаше прозорци. Бачки. Помня го, то вече го престрояват. Не е до това. Значи просто повторно с един навър. Така. На първия етаж имаше цвет на лимон. No way. Как ще направим директно към навър? Чак. Тук бяхме, май. Предполагам. Я? Аз този вход го видях миналия път. Факта, че има да експлорвам още сигурно 20 минути на минимум. Баси сториджа. Тук бате. Виж. Снимки на краката на хора, брат. Да, наистина. Я? Че ще следнеш ли тук да разгледам на долу? Чай само направим видео бързо. Има снимка на Вагин. Баси. Аре да към другата стая. Чакай, че звъна. Жоро е гей. Кой е Жоро? Жоро Игнат? Жоро Серди. Жоро от Сердик. Курвар. Уха. И ще отиваме там зад това да видим какво. Айде. Добре, това е много малкото сгради, на които наистина признавам, че не карат. Ето това е интересната част на експлорването. Обаче такива сгради има много малко. Тук са били най-големите шефове, брат. Това са били те. Пичове! Със сигурност са били. Тук има на някакви войници бате календар. То буквално е било и военно това сигурно. Шоро противогази. Няма пари. What the fuck is that, бе? Това са някакви... Не череши, не знам. А това е дърво, да. Дано да е дърво това. Намерих си изкуствен кур. Не, бе. Брат, нещо ме дразни гърлото. Ние вдишахме... Някакви изпарения. Да. Ужасни. Както ти го каза, 2 кутии цигари с едно. Това са някакви дънки, бата. Тук има ли някой, бе? Ехо. Намерих още едно място, където някой е живял. Още едно място, където някой е живял. Спрейчета. Гайс? Сме бачката. Да. Да. Какво му построи човек ли?
Джезвите. Ще младат хората с джезвите. Всичките ли са празни? Да. А то, те даже не знам какво са Владислави тук. Ще ги заеба. Баси сториджа. Тук вата е... Виж. Снимки на краката на хора, брат. Да, наистина. Я? Че ще светнеш ли тук да разгледам на бър? Чай само направя видео бързо. Снимка на вагин. Баси. Аре да към другата стая. Чакай, че звъна. Жоро е гей. Кой е Жоро? Жоро Игнат? Жоро Сердик. Жоро от Сердик. Курвадо. Уха! Искаш да отиваме там зад това да видим какво. Айде. Добре, това е много малкото сгради, на които наистина признавам, че не карат. Ето това е интересната част на експлорването. Обаче такива сгради има много малко. Тук са били най-големите шефове, брат. Еге, това са били те. Пичове! Със сигурност са били. Тук има на някакви войници бата календар. То буквално е било и военно това сигурно. Шо има противогази? Няма пари. What the fuck издада, бе? Това са някакви... Не череши, не знам. А това е дърво, да. Дано да е дърво това. Намерих си изкуствен кур. Не, бе. Брат, нещо ме дразни гърлото. Не, леко. Ние вдишахме... Някакви изпарения. Да. Джезвите. Ще младат хората с джезвите. Всичките ли са празни? Да. Има работа. Чакай малко. Гледаме тук какво има. Добре. Заема. Интересно ще го заема. Новай. Сега ще дойда. Тук съм. Да. Не ме искаш чисти подземи. No way. Взето на мазата смисъл. Дали? Да, бе. Чакай сега. Там няма снясен. Дали? Толкова ли зна? Но
То не знаеш колко продължава. Не е някаква шахта, бе. Да го видиш, бе, той... Идам. Чай. Не е някаква шахта. Гледай колко продължава. Добре. Не знам какво е. Знам само, че е баси. Чакай само да видя другите неща, брат. Това е тази машина, бе? Бойлер. Аха. Бойлер с 1000 литра вътре. Само и това да го видя. Тук е горяло. Само може да ходиш басейните. Не може. Ама тук е някакви много коли. Не. Тук влизам с това, защото... Сигурен ли? Даже май с моите обувки, защото печатъка е буквално същия. Ела, сега ще слезам. Виждаш тук. Кой ще слиза? Аз няма. Никога ще не стопа обаче. Слизам. Слизам, брат. Оставам си раницата горе, ама слизам. Но, пълна снимилта. Аз ще го пуска това. Абе, ти сега снимаш ли отгоре? Всичко снимам, да. Брат, как си пише, ти дам оф и не да го пуснеш на макси да снимаш. Може. Тук има пажини и... Там се бие с него. Den Wax Solution. Това са... Откъде може да си вия по-метал. Settings. Това беше... Какво беше, брат? About iPhone или нещо такова. Да, General. iPhone Storage, е тук. Ой, аз да съм ползвал. Имаш 40 гигабайта, какво това е? Това мога да снимаш тук цял ден. На 4K. Само да доразгледам това нещо и ще... Ники, ти видя ли го това място? Здрасти. Объркахте за един приятел. Скиби. Абе, брат. Ти навид ли се седаш в подземието? Навид ли се за подземието? Какво е подземието? Ела ти ви говориш. Брат, тук има някакво много интересно място. Намерихте ли ги? Тук няма. GoPro. Да. Ти ще ли снимате? Аз снимам само. Иначе Колко разгледам. абоната имаш? Брат, аз нямам. В смисъл, само едно видео имам. На един кран. По-скоро за себе си, да, като те изоставените. Вземи ли има? Да, бе, Арла. Вие не намерихте ли противогазите? Аз взех 4. И аз си взех. Защото си похубаво. Ти сам ли експлоруваш? Сам ли експлоруваш? Ами, преди малко бях с някакви, после си тръгнаха, после намерих други и те си тръгнаха. Ама сам дойде. Не, дойдох се няма. Добре. Нещо такова. Колко вземи има това? Много смело. Да. Тук пак е текло нещо. Това какво да става? Джимбо. Кой кажа? Да, нещо китайско. Виж там какво става, там има сифон. Брат, яко е, но всичко е много яко, аз ще поудя. Там има сифон, да се проявите. Там сигурно са хора. Брат, служебен паркинг тук не се паркира. Това искам да си го взема. Това бих си го взел, верно. За портеризиране. Ама някой е писал по него. А лагно ли? Не, това вик. Не, това е това, другия. Ето бе, ето го, ето така вече се влиза в подземието. Абе, това зеленото бе. Асансьорът е отворен, пичове, асансьорът е отворен. Има нужда от смазване. Ще го държа. Брат, това не мога да се държи. Като не може. Асансьорът То се е. мери... Брат, честита Коледа. Това някакъв дед го намерихме сега. Тук той сам дойде. Това ще стане много яко. Какво се случва, бе? Как снимка на хора без ръце, бе? Това ще стане много яко залъчно кавър, бата. Някакви инвалиди, някакви такива. Това е гадничко, брат, не бих се такова. Ами на най-гадното са най-яките неща. Най-вероятно. Защото малко хора са отишли, може би. Весела Коледа. Весела Коледа. Център за протеин. Това изобщо не съм подозирал, че може да е толкова голямо. Реално е много голям. Изобщо. Това е... комплекс това. Да. Кой ги е късал циците на тея, бе? Някой им е скъсал циците. Габърчета. Баси. Абе. Сега ще видиш какво ще си се случи. А тук някой
си направил колекция за чеки, брат. Какво е това, бе? Това е пак стар телефон. Не, аз от тебе. Брат, днеска не съм се порязал, брат, късно си. Сега някакво дърпа лампата и си. Мата, кой иска да... Да. Дай ми го това. Това ще си такова ногтите с него. Кой иска пила за ногти, брат? Да дереш някой жив. Ето още. Това е някаква скачалка на... What the fuck? Някаква торчерска скачалка. Това е торчерт нещо, да. С това се ги избързва. What the fuck, брат? Абе, намерихме някаква закачалка за измъчване. Кибрид, окей. Окей, кибрид, чисто нов, благодаря ти. Я покажи закачалката. Погледнете. Как разбра, че е за измъчване? Брат, погледни го. Даже не е за качалка. Прилича. Не за качалка, ама... Качалка, ма да. Това не е за качалка, такова мъчение. Що прилича за мене? Причува, няма дете да снимам. Аз съм на камера. Само момент. Някакво хорор нещо. Само го разгледам набързо. Имаш ли запалка? Брат, тук що си намерих кибридче. Има кибрити, има кибрити. Чисто нов, брат. Има някакво... Някакъв течна, не, някой е разсипал бензин. Не, някой е разсипал там бензина за генератор. Ако го запалим, няма да палим, бе. Ма за Не бе, какво ти някой има ли запал? запалка? За какво ти е? Да направя огън. Няма. Не бе, някакво място дето няма. Няма. Запалиш това колата и Ще стане кул. от сградата ще стане нищо. Какъв толкова добро. Ще го зава. Бати красивото, ей. Не знам, брат, като цяло говоря, бас якото. Какво е нещо, бе? О, нека пуско. Какво за дърма? Я видим това дали е годно още. Ще бачка? Ма това са сливките, крипият. Това е севра. Да, бе! Абе, бачка кибрита, бе. Не бе. Брат, то мога да е на 100 години, аз да я знам. Тук са били кабелите на бойчати. Абе! Ела насам. Насам. Виж, краси любимци ми занимава. Ама не държи много на това. Бах ти шизофреник, алата. Любимата част. Айде, и тук смърди на лайна. 24-та. Рандома тъшаци. Охо! Бат, прести си да го включи генератор и да проработи. Пускаме генератора, брат, леко става. Аз между другото, мен ме страга главата да не тръгне верно. Въпреки, че няма как. Дзън. Очаквахме да почне. Почва да... Искате ли вие какво пускате? Я отиди от другата страна да видиш какво точно пускаш. Нищо. Някакъв генератор. Това е мега яко. Много яко. Тук мога да си направим някакъв кавър за хорор филм, не знам. Тук мога да се снимат някакви хорор сцени. Всичко може да снима. Мале! Има червен бутон, има някакви бунки. И тя рамка с така и ръце човек. Уникално, брат. Мисля, това горе-долу запазено, но вече не е шоу. Да. Брат, преди 2 години някакъв приятел беше дошъл тук. Сам, нали с някакъв друг. Силно е било много запазено. Било много запазено, обаче има охрана и сот. И то затова всъщност сега е запазено. Защото то е отворено примерно преди 2 години това нещо, примерно. Искаш ли фенера някакси го позиционирам или... ти си имаш сладкавицата от на тебе. Да, сладкавица. Какво е това, бе? Пясък ли е това? Има калкулаторче, бе. Калкулаторче. Па има тук някакъв таймер, ръка, час. О, че това ме го въртиш, бе! Има някаква... Има някакъв постик, който пише, че... Горе видях някакъв постър на Sony. Не, Глед има на първи президент на България тук постер. Това колко става изгледа?
Ами, 93-та намерих календар. Минимум 20 години. No way! Намерих примерно 200 такива от лампите, де се трошат. Примерно 200 лампи от тези, де се трошат готините. Така по-лу, Гле, цял кашон. Я дай да снимам тук светиш. Тук има на волейболния състав на Слави от 2004 година. Тук има голи маски от комунистическо време, не? Само голи маски. Има. Има ли голи капи? Има ли голи капи? Това издирвам, обаче май няма. Няма голи капи. Уоу, тук има нещо и е махнато. Я видя се от цялото. Това било за пожар. А това от майко й. От му. Не, това е. А още не ще бе каза. Какво? Бил каза. Звучи приятно. Звучи доста безопасно. Охо! Айде още филтри, бате, друг вид. Това за какво са филтри, обаче? Не мога ти кажа. Ако има самите маски, ако ги намеря. Да, са тия за приспивните маски, нещо такова. Това е възможно. Да, защото не са за противогаз, това са сигурно. Да. Обаче са... О, fucking shit. Човек, аз намерих някакви много горе снимки. Да, бе. Да бе, имам тук цял пакет с тия снимки. Тези снимки, да, аз ги видях. Има и някакви, неща. Тия маската. Маската. С филтърче. Сте неща. Гледай. Да. Това е Да, много. по-скоро за приспиване. Мгм. И за поддържане на такива кислородни маски. Може, всичко може. Та, врата е изнасилена. Скибили тойлет. Скибили тойлет. Мале, тук пажината бе кобра. Лека в пакена там. Бата, искаш да си скъпиш? Когато ако стъпа, това ще става Спайдерман. Да. Кой е палево тук тъшаци, бе? Ми кажат нещо, че съм бил изоставен на сграда за протест. Тук пак има много пажина. Няма да, то не може да се влезе. Охо, инвалидна количка. Тука. При мен, брат, тук две има. Те са не много такива за бутане. Да. Ба, всяка е телефон. Ако иска някой... Тоест вчера като бях тук се прибирах и ми се извиеше свят малко. Ама тук вдиша някакви много токсични работи. Супер Имаше токсичен. една стая, дето имаше пълна с химикали и такива. Смръдлива сперма. Там на банкия. Да. Не на банкия, на... Тук на горна банкия. Не, прозорния тунел ли? Не, е тук, брат. Пригответе се да не мога да дишате много добре и да ви мирише отвратително. Имаш предвид, че дишах и изгаряща гума. Да. То мирише на бункерите, бе. Не мирише на бункерите, мирише на... такова. Хоспис. На застояло масло. Добре, мирише на автосервис. Да. Ами те хората в автосервиза всъщност, нали това дишат? Да. Не са мъртви. Гаджето на Богомила се е надишал. И какво? Има ракса. Жив е. Но на каква цена? Имам брада. Може би трябва да се надиша. Толкова е. Ако това ти беше причината. Да се надишам? Така, добре, направихме набързо. Тъса. Ама вътре няма ходим, защото много смърди, нали? Ако не искаш да ходим, кажи. Ще ти кажа. Тук има мъртъв въздух според мен. Ами още една стая да разгледаме, тази в дясна стая, да ходим. Добре. Ето го. Кое? Това е тук горе, дето бяхме. Искаш тук да се качиме? Ще е малко трудно. Да, знам. Не, всъщност трябва да слезем. Надолу, да.
Абе, заеби. Заеби, добре. Айде. Брат, интересно е, ама наистина много е вредно. Айде си дойдем някой път в Бургас. Да, ако вземем някакви... Ако... Я... Не. Покрива ли бе, копале? Ебат як я покрив. Не. Ники? Аре в асансьора. Не влизи. Ще те заеба, мога да падне с тялото, не дей. Беги, излизи. Не си я служа. А тази мивка е като нова. О, айде на покрива, че нещо не мога да диша. Нали и аз? Надишахме се с тъшат силата. Да. No way. Ела. No way. Това не е нещо, което мога да видиш навсякъде. Това просто няма как да е нещо, което мога да видиш навсякъде. Вилици, брат, ако си гладен, заповядай да похапнем, ако си гладен. Тук има още история, ако някой желая. Азбестос, не знам какво има, дали има, обаче трябва да видиш това за радиолъчи или не знам как се вика, брат. Рентген ли е? Химиотерапия е? Не знам какво е, погледни го. Това е такова лампа. Това буквално мога да видиш, бата. Да. Не. Бати якото. О, бате, добре, че не е счупено. Някой затвори врата. Аре, ама дай да разгледаме всичко, брат. Искам абсолютно всичко да разгледам. Аз мисля, че има азбест. Какво има? Не знам какво. Я. Не съм убеден. Нещо това е. Долу имаше. Долу имаше азбестос. Чисто нови стъкла. Си правим остъкление, лата. Ето ти още един такъв. Инвалидна количка. 4 инвалидни колички. Да бе, сори. Бата! Гледай тук, чисто нови. Чисто нови инвалидни колички, брат. Кевдето. Тук нещо може да има покрива, не знам май да приклякаме. То там има булевърт. Може би. Отидем на най-добрия покрив. Чакай само. Мачете. Добре, ти отиди, аз искам да доразгледам всичко. Много се кефи. Ето радиоактивна смес, брат. Такива бяхме шкафовете в нас. Къде беше стълбище? Стълбището е точно на там, на където си тръгнал. Не към мен, бе. Другата страна. Оттам дойдохме. Още инвалид. Това е същото, извиня. Давай само набързо да разгледаме, да се качиме. Искам на покрива да се качиме и тогава ще ходим. Да, бе. Я. Здравей. Какво става тук, бе? Бас, як. Готино. Ма вие са ли си направихте? Не, вече от няколко седмици. Просто си седим тук. Ма идвате си от време на време или? Всеки ден сме тук.
почти всеки ден сме тук, защото Ево. първо за да я пазим, смисъл тя се заключва, има и катинар, има и права нова. Много добре. Има и сензор, който ми праща нотификации на телефона при движение, там над вратата е. Вие сте си го монтирали? Да. Ево, пичове. Браво. С Arduino. Ха. Добре. Готино. Найс. Има си стъла, тук давате го сензора, видя го. А това било за сот ли преди, или? Да, ние просто го сложихме така. Да. 2023 ли са затворени? Да. Да. Миналата година. 2022 към 2023. 22 видях там, че има нещо за маски за COVID, Да. Те сигурно за това са Те затворили. затова са затворили, да. Заради Брат, това за една година е ужасно унищожено. За една година само. Ако на втория етаж видяхте една стая, това не е пропаднал. Да. Навсякъде е така. Ужас. И то заради циганите, ти ще кажеш, че са тръгнали стените да взимат. Да бе, да, нали? Че са разбити и стените, а не бяха така. Те взимат и просто. Да? Маги. Ще го заева. Да? Тук има някакви запазени работи пак. Ето тук имаше хладилник. Тука? Да. Не в тази, в съседната. Грешка. Ама ето тук имаше един огромен метален шкаф, пълен с различни неща. Вече го няма. В смисъл тук беше, където седиш. Да, аз видях и на други места, дето имало някакви работи, долу така, някакви белези имаше и сега ги няма. Да. Добре. Интересно, че пък не са много умни цигани, защото вземали са това. Имаше шкаф с такива пълни. Пълно с такива. Ама те всичките ги дупчат, за да не влизат пак в болниците. Виждам. Дупчат опаковките, те бяха много такива. Не има панове такива бутилки с каквото и да е това, Ринген Браун. Те Натриев хлорид. Добре, а какво мириш? Ох, пишки с ориз, бата. И штора си взе. За нас аз съм... Тук някой друг е спал. Аз Предполагам. Тук ти си спал. съм спал. Спри да спиш навсякъде. Не може. Много искаш. Между другото ти забеляза ли, че има лампи за медицински сестри? Не, сега за първи път забелязвам. Ти ми каза. Кой е този ти? Изневеряваш ли ми този ти с този ти? Не. Обаче, Току-що ти каза сега. знаеш какво ме е много интересно? Какво? За една шиба на година толкова тежко да разрушат, брат. Добре, вече. Знаеш ли какво са държали тук? Какво? Кръвни клетки и сперма. Благодаря ти, че ми даде. Защото, брат, представи си човека преди тебе да е разрушил всичко, брат, и ти само да видиш всичко разрушено. В смисъл би било много тъпо. Виж, ти си забелязал, че аз рушим нещата, които са основно разрушени и Ами, някакви стъклени да, неща трошат. Например, някаква колба, ако има Да, много колби, една се ще трушат. Знаеш, че аз съм маняк на тема Мене, да. разрушение, ама виждаш, че се сдържам на това. Да. От училището не струших по-знатно. Там имаше охрана, ти там ако беше струшил. Там струших няколко колби. Това, което си мислех. Не съм гей, красен. Не бе, толкова. Тук бяхме току-що. Това ти голямото, брат. Бойлерче. Дискчета. Брат, ако ти трябват чаши, вилици или каквото и да е, тук има. А то бойлер сега като го включиш ще падне, брат. Аре, че нали бързаш, давай да експорнем на бързо. А да сега говорих, че стане на
ги циганите. Кенефи. Някакво дело там. Айде. Абе, между другото, ние загубихме абсолютно всички. Нали имаме мене и тебе? Да. Другите каквото е. Айде, това... Митко. Митко ми е... Ще ми е жал за Митко. Ще има ако майката. изгубим него. За другите на мен. О, бас якото, брат. Гледай, какви готини чашки. Еко, значи, ти си взел штората, брат, мангалите са взели шибания прозорец. Смисъл, както те го казаха, все едно са дошли вата и да вземат стените. Още малко и стените ще почнат да къртат. Ники, Rooftop Access. И да те заеба. Ама да видиш. Бътли като вам. Ама те какво строят ли? Те да не бе? Брат, те цигани, знаеш какво правят? Крадат кабели. Има, няма да. Аз крадаш това. Ох, аз пърдя. Всеки се лошо. Абе, бас яките стълбички. Ето го там, мога да се излезе също. И то май не е също, а само оттам. Ето, абсолютно същото миризма. Абсолютно същото нещо беше на тавана на Адриан. Там дет пак стаи. Я давай да излизаме. Абсолютно същата жега. Да. Я видим как точно ще стане обаче. Това ма е здраво. Да. Седи само. Ще ги заеба, крадат кабели. Дай ръка. Ани ми кур. Другия кур, дай. Thank you very much. There is no problem. Дай кур. Няма. Има някой извибриран виза. Не, бъде ми праща. Брат, бас яката локация. Какво ми друса чашата за кафевата? Мазна! Тя го дига като кока ма дига. Ау! Ето всичко дига. Митрев! О, аре малко почивка и се бегаме. Абе, ти не телефон. Да, малко истински въздух, защото... То ми е при тебе. Само радиация. Не, дърво е. Кашон. Не, дърво. Това е кучешка колиба. Не, това е маса. Маса ли ми чек? Маса, брат. Брат на пазарувост. Брат, а да им кажем чо на тебе, бе? Те къде бяха? Тук. Ето, да. Не, бе, а да им кажем чо. Къде ще ти търсим? Ето е тук. Сега ще дойдем ние, изчакайте ни. Вие бем. Не помня ми изчакате. Нали? Верно. Ще ги изчукаме яко. Нямаш толкова насилие в тебе, това не е точно. Брат, не знам, брат, само падам. Аз не съм те бавил да газа. Кул, аре чо. Чао, приятел. И на вас. Добре, не си заслужаваш. Днеска беше уникален ден. Не трябва да си строчи телефона, че не е гъда. Това какво е, бата? Печка. Да, айде.
Бих се изготвил. Да бегаме, че. Това снимах ли го? Да, това е асансьорче. Другия път пак ще дадем да тук Да. Да. Ще го заеба в тъмното. Не сме стигнали до това, сега ще светна момент. Дай. Не сме ли още ли надолу? Не, долу е това мазето. Това е толкова голямо, брат, че сега ще обикаляме примерно 5 минути. Яко е. Много е яко. Не съжалявам това път, че дойде. Брат. Най-много ме кефи за газовите маски отдал. Yeah. It's another one of them smoking songs, you know what I'm saying? Yes. Where my potheads at? Right here. Yeah. CT, check it. We rolling trees and smoking. La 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 la. Another weed song from me. Burning more trees than Cheech, Chong, Red and Meth all rolled together in the same L. We smoke blunts all day, you can't tell. Hell, I'm stomping in with my boots on, rolling to the diner with my half-off coupon. Fuck. I've been burning since I was newborn. So high, flying through space with Jimmy Neutron. That's how I do, man, rock the rhythm. You would think I had a motherfucking pot prescription, like the doctor's flipping. My grass stay fresh cut, sticky, icky, wet stuff. Put it in the next dust. But last time I had a checkup, the doc said my brain was not fully developed. Fuck, but it just don't matter. I'ma have to roll that next blunt fatter. Just break it up and smoke that. Now twist it up and smoke that. Now light it up and smoke that. And now we'll keep on burning. The way this weed hit your chest should invest in Kevlar. Chillin' on Saturn, cruising in the XR. Every day I got the best bars and the best weed, same color as Reptar. Yes. We stay lighting up the purple in my own entourage, smoking like turtle. Fuck all the commercials, they all straight lies, acting like I'm gon' kill a motherfucker cause I'm high. The most I'm likely to do is open a fridge, chill on the couch and never end up leaving my crib. Shit, but that's just how I do. Stay high, seeing from a bird's eye view. I walk into a room and everybody starts sniffing like, oh my god, I can guarantee that's Christian. It's 9 in the morning, yo, what the fuck's with him? And I'm like, chill, I got a weed addiction like. Just break it up and smoke that. Now twist it up and smoke that. Now light it up and smoke that. And now you keep on burning. We layin' ganja, every day we burn Dutchies and always stay around more trees than Fern Gully. I earn money, spend on weed and burn money. Got the dice in my hand, can't take my turn from me. I rip like a beast when I hit the beats, but it's just weed when they say I'm equipped with heat. Please, shit's leaving you in disbelief. I'm that monster at your door, bitch, trick or treat. The way I freestyle shit, it really baffles me. Cause I'm a pothead, call me Johnny Appleseed. I got a dub and a Dutch, let's roll and spark till we start to see shit like Joan of Arc. I know I'm smart, I know I'm nice. That's why y'all can't see me like a poltergeist. Smoking la la la, give that bowl of light. Grab the phone even tighter than I hold the mic. Just break it up and smoke that. Twist it up and smoke that. Дай нещо друго. Или само добре. Ами аре.